U prošloj utakmici smo malo govorili da su sudije bile krive. Ovoga puta smo vodili u prvom poluvremenu 4, 5, 6 razlike, pa smo pali, pa smo se ponovo vratili i na kraju smo imali nerešeno i izgubili smo. Gde je problem? U čemu je problem? Počnahme mnogo dobre mača. Počnahme svički dobre mača, povedahme. I može bi vtorto po vreme drugi odbor se nadigne povече, искаше победата. И не знам, ясно мога да кажа, може би концентрацията падна, изгубихме се. И може би това доведе до загубата. Шта е проблем? Ти си първа година в овој екипи. Шта е проблем в овој екипи? Имам утисък да постои неки страх, да пада концентрација, да су нервозне мало, да су напете. Не знам за това, но и все още не сме се сработили като екип, според мен. Аз съм нова, има и още 2-3 момичета, които са нови, не сме се сработили. Първите 3 мача беше много по-зле, отколкото сега. Сега вече горе-долу почваме да се сработваме заедно с отбора и се надявам на следващия мач вече да всичко да е както трябва, да няма никакви проблеми. Ти како се, ама, си добра? И си добро примилена, све окей? Да, добре съм прият от отбора, харесвам и... Ти долазиш кад? Петком на тренинг или колко пут? Четвъртък, петък. Четвъртък и петък. Тренираме.